Коста! Снимаме видео! Ние си... Ти е моя! Ти е моя Чакайте! Ти е моя канал! Как е едно, Дани? Вече съм се казва тъй канала. И какво правят те служители, не знам. Виж ти доколко нормално маски. Да, аз имам. Ама аз имам, разбира. Один, знаеш как съм се засилил на спира на изпарка. Брат, 200 тъпи кочови. Ти си казал, нали, тук казваш. Не, аз казвам за тебе. Не за него. За тебе съм казал. И той си мисли, че докато спи мой да говори. Това е невъзможно. Да, лъжи. Лъжи, ти не можеш да говориш. Тук спи. Да ни карат да бъде само те и такова. Ама, брат, да ти каза, че ние си имаме. Не разбрахте ти. Виж. Си имаме. Да, I know. Аз знам, какво ми казваш. Ами Много аз... видях, казваш започване. Ами започваме. И една минута. И аз чух, че започва. Сега има 1 минута и 55 минути. Толкова снимаш, ла. Да. Айде, идвай. Преш. Аз снимам до 8 часа. 8 часа нямаш да имаш място в телефона. И 8 часа не може да снимаш толкова с телефон. Само 2-3 часа. 3 часа максимум. Да. Аз си бързо батерия. Не бе, аз снимам до 4 минути, а? Да, но толкова минутите, да. А не часове. Стигала. И аз ти петирам губ, айде. И айде, да. Но според теб винаги... Всеки го може. Да, наистина мога всичкито мъжи. Ела. Не, Просто знаеш ли защо? Моята кожа е слепена. Моята кожа е слепена и аз мога да го направя това, ама кожата ми е слепена. моята ми е слепена. Аз мога да го направя това, да дигна този пръст, той е такова. Аз се опитвам да... Не, този пръст е тук, брат. Да. Така кажете, брат. Айде, идвайте се. Тейка такова, стара работа. Гледай, брат, ти се оправи. Прасай тела, брат. Се оправи. Брат, ти се слуси. Ти се Само си правиш, те се не представай. Да, брат, заступай се. Брат, елате. Ама, ко правиш? Заступайте. Аз те правя. Той. Брат, Той го прави. Той. Брат, ти пресайте. Това е. Брат, ти съм с камерата. Да. Тие дайте по нещо на света. Пета, пака. Ами, чао, приятели. И си мисли, чао, приятели. Махай се. Чао, приятели. 10 минути влогове. 20, толкова. 30. Да знаеш, че не вярвате на много да не му вярвате на него, защото той си въобразява неща, както че може и... Ох, майка му. Да говори. Аз да говоря.
суха кашлица. Те, ако такова, да едишаш петей долу, И ти се- можеш да умреш, Да. бе. Да. Аз дишам и устата ми е отворена. Ей, по принцип не трябва, не съм може да ти влезе паяк и ти може да го усетиш и да го спускаш, ако има отрова. Мъртъв. Брат, аз в тази, където няма паяк. Ама те се появяват. Ами, Не. моите е с здрава боя. Моите да стигнете за паяц. Стани, няма значение каква е боята, все пак има пайжени. Има, нали, трябва да направиш снимка дали има пайжени. Брат, Ако има пайжени, значи има паяк. Сега не бъл прави на луд. брат, по моите... Само по рекламите няма пайжени. Да, само по филмите, не? Да. И по някои реклами. Да. Много добре ги чистят домовете. И баш най-модерно да изглежда. Да. Аз им ступи с глотала. Е, добре. А ти защо не ми каза, че имате от това на пайка? Аз даже не знам дали съм чул, но Не, брат. май има. Има едно такова с... Знаеш ли какво са миски? Са пръхове. Да, за пайци не съм чул и не му вярвам да има за пайци. Да. Не съм чувал за пайци, аз ще напиша в интернет. Не, аз ще го напиша. Приятели, това беше... Да, Малко ще се върна. това беше от нас видеото. От нас, приятели, чао! Да!